Здравейте от Калифорния и честита нова година, скъпи приятели! Вие сте със седмицата с Нина Изи. Единственото предаване в националния ефир, което се излъчва от два континента. Нина тук що премина през операция и е все още в болницата и в момента ни гледа на живо. Пожелаваме ти бързо възстановяване, Нина, и скоро да си на крака, защото си нужна на света и на всички нас. Очакваме те с нетърпение в студиото с твоята прекрасна усмивка. Бързо оздравяване. А сега нека да видим какво се случва по света. Калифорния гори. Моят квартал, откъдето се преместих преди няколко години, доста вече години, защото под демократското управление LA буквално се превърна в една клоака, гори. И в момента един от най-красивите американски щати е в най-големият пожар в историята ни. Но кой е виновен за унищожението на стотици домове, смърт и трагедия? И повярвайте ми, виновници има. Докато естествени природни бедствия са нещо нормално за планетата, до голяма степен как и доколко тези бедствия ни засягат са отговорни тези, които ни ръководят. Затегнете коланите, защото тук, в седмицата с Нина Изи, ще разберете неща, които едва ли някоя друга телевизия ще има смелостта да покаже. След като този абсолютен кошмар за хора и животни отмине, хиляди семейства, които до вчера се радваха на нормален живот, празнуваха Коледа и Нова година, ще са загубили абсолютно всичко, което притежават. Някои от тях имаха само няколко минути, за да съберат най-важните неща от имуществото си, децата си, домашните си любимци, преди да се евакуират и да напуснат домовете си, които никога няма да видят отново. How much would you say that you've lost? Everything. I got my car, whatever's in my car. I hope the feral cat's okay. She lives in the neighborhood, so hopefully she made it out safely. Хора трябваше да изоставят колите си на пътя, буквално за да се измъкнат с живота си. Загубите от този пожар са неописуеми. Някои казват, че изгорелите живи до сега хора са 5. И това е сравнително малко. На което аз казвам, че дори една единствена жертва е прекалено много. Представете си да бъдете изгорени живи. Представете си в къщите, във вашите къщи, домашните ви любимци, докато вие стоите безпомощно навън или бягате в паника, несигурни дали това ще е последните минути от вашия живот. Но нека се върнем на виновниците. Когато съберем природни бедствия с некадърни и луди управници, нещата стават наистина много зле. В Калифорния данъците са едни от най-високите в страната, но въпреки това нямаме достатъчно пари да наемем пожарникари. Guys prepared enough for this? Did we have enough resources to fight these fires? No, LA County and all 29 fire departments in our county are not prepared for this type of widespread disaster. There are not enough firefighters in LA County to address 4 separate fires of this magnitude. We're doing the very best we can, but no, we don't have enough fire personnel in LA County between all of the departments to handle this. Нямаме достатъчно пари да наемем пожарникари в Калифорния, където пожарите са ежегодно събитие. Но нещата стават още по-интересни. Жителите тук са възмутени от ръководството и има за какво. Наскоро Калифорния изпрати огромни количества противопожарна техника в Украйна. А пък под инициативата на кметицата на Лос-Анджелес Карен Бас, LA се втурва да стане град-убежище преди Тръмп да влезе на власт. Карен Бас. Аз пък се ловя на Бас, че тя е поредният некадърен кмет, който някога е управлявал Лос-Анджелес. Нека видим какво каза тя, след като журналист я попита няколко въпроса на летището. An apology for being absent while their homes were burning. Do you regret cutting the fire department budget by millions of dollars, Madam Mayor? Have you nothing to say today? Have you absolutely nothing to say to the citizens today? Вау! Какъв красноречив политик! Сега, докато ветровете са ужасни, достигащи до 100 мили в час, експертите твърдят, че лошо менажиране на горите може да превърне лоша ситуация в бедствие.
И Тръмп предсказа това преди 6 години. California ought to get their act together and clean up their forests and manage their forests because it's disgraceful. What's happening should never happen. I go all over the country and I meet with governors. The first thing they say is there's no reason for forest fires like that in California. It's costing our country hundreds of billions of dollars because of incompetence. Тръмп е прав, защото всички станахме свидетели, че некомпетентността убива. Буквално убива. И не става само дума, че храстите, които са главните причинители за разнасянето на пожарите, не са почистени. Готови ли сте? Седнете, ако сте станали. В пожарните кранове е нямало вода. Крановете за противопожар не са имали вода. Така че пожарникарите не са могли да гасят безмилно изгарящите къщи. Повтарям, няма вода в крановете. That crew, Jake, has now left. They left shortly after we did that interview. They simply, there was nothing more they could do here. They didn't have the water to do it. И ако мислите, че няма как това да стане по-зле, легнете, за да не паднете от стола. Знаете ли защо няма вода? Нека попитаме губернатора Gavin Newsom. I'm here to explain what we're doing with the largest river restoration project in U.S. history. You know, the Klamath River once supported one of the largest runs of salmon on the western United States. And for decades, dams along the Klamath River blocked salmon from migrating, damaging our ecosystems and hurting native communities who rely on these fish. Неговите приоритети бяха да намали водата в Калифорния, като премахна 4 огромни язовирни стени в Калифорния. И естествено въпросът е защо? Сега вие вече ще кажете, че лъжа, но да беше така. Аз съм известен с хората понякога с прекаленото си въображение, но дори и аз не бих могъл да измисля следното. So, work is already underway to take those dams out. By removing the dams, we're helping to restore salmon, steelhead and lamprey populations. Вау! За да могат местните да ловят риба, разрушаваме язовирни стени и ощетаваме щата от най-важните ресурси на планетата, а именно водата. Да не говорим, че преди да напусне офиса, Тръмп подписа заповед, за да осигури вода, която идва от Северна до Южна Калифорния. Но губернатора Гавин Нюсъм, вместо да благодари, заведе дело срещу него, за да го спре. Като казваш това, би убило смелта. Ако не знаете какво означава смелт, не сте сами, защото и аз не бех сигурен. Смелт е малък вид рибка, която никой не яде. С други думи, смелта е по-важен от хората. А този сладур след 4 години искаше да стане президент. Ето го тук, докато LA гори, той се е хванал за задника си с ръце в джобовете. А пък за шефа на пожарната, която е горд член на хомосексуалното общество, за което няма лошо, но нейните приоритети, според това, което тя лично каза, са разнообразие и приобщаване на хора с различни сексуални преференции и различен цвят на кожата. Като че ли на огъня му пука как изглеждаш или колко си извратен по чершафите. Просто нямам думи. А изпращането на огнеборна техника в Украйна също беше добра идея според нея. За да станат нещата още по-добри, Байден изпрати помощ на Украйна на стойност на $500 милиона. А калифорнийците ряпа да ядат. Да обобщим. Значи в Калифорния ще има поражение за $3 трилиони, а ние изпращаме помощ на Украйна за милиони. След всичките милиарди, които изпратихме, а и изпращаме също така и противопожарна техника. Така много ми е интересно и кой плати за доставката, което със сигурност струва милиони. Сетих се кой. Данъкоплатците. Байден и Нюсъм би трябвало да се срамуват, но няма такъв шанс. Доста е трудно да имаш срам, ако мозъкът ти е изветрял или си опериран от това чувство. Точно в този момент, докато аз говоря, над 1400 пожарникара рискуват собствения си живот и се борят с сада, без сън и почивка. Един от тях дори каза, че е живо доказателство как човек може да издържи без сън над 96 часа. Повтарям, няма достатъчно пожарникари и няма достатъчно противопожарна техника, защото кметицата Карен Бас отряза бюджета на пожарната с около $20 милиона, а Украйна получи пратка с противопожарна техника. Резултатът е очевиден.
Но нека видим Тръмп какво каза той по въпроса. You look at other countries where they do it differently, and it's a whole different story. I was with the president of Finland, and he said we have a much different. We're a forest nation. He called it a forest nation, and they spend a lot of time on raking and cleaning and doing things, and they don't have any problem. Така че да, избор има. Колко хора трябва да умрат и колко живота трябва да бъдат разбити от неквалифицирани некадърници, които ни обират и ни мислят за идиоти. До кога на лидерите ще им се размине абсолютно всички щуротии, които правят, без никой да им държи сметка и отговорност? Знам до кога. До когато не се събудим всички и не ги изритаме от власт. До тогава. Още веднъж, молим се за бързо оздравяване, Нина, защото без те българския ефир е едно скучно и празно място. Това беше всичко от мен, скъпи приятели, и още веднъж честита нова година и дано 2025 донесе на вас, вашите семейства и на хората, които обичате, здраве, любов и по-добри финансови възможности. Аз съм Зиребел.